Доживях и аз да остана на нашото диванче и да си водим интервюто ние от тук, гостите на столчетата. То между другото било удобно, бе. Ти да видиш. Аз да ти кажа обаче сега, ние защо сме ги сложили на столчета, защото те реално ще бъдат водещите, защото идеята е друга, ние ще бъдем нещо като лекция. Ще ни бъде представена една чисто нова, не знам дали да му нарека система, дали е правилно, хибрида. Тук са Георги Маврев и Бойко Бочев, които ще ни разкажат повече за нея. Тя е разработена, разбира се, изключително от тях и за първи път се прави подобно нещо в България. И за да ни кажа някоя глупост, направо дистанционно във вашите ръце, обяснете ни за какво става въпрос. Идеята е, доколкото аз разбирам най-общо, че ще могат да се гледат много и най-различни канали само с помощта на интернет. Примерно, дори да ги нямаш на кабелната си телевизия. Виждаш ли сега как се заинтригува? Добро утро, добре дошли. Добро утро и на зрителите. Най-напред за самата идея, най-общо казано, и после ще направим и тук тази демонстрация, която си правихме в междучасието, така да се каже. Да. С няколко думи, хибрида е всъщност инструмент, който дава възможност на онези, които си говорят с телевизора, телевизора да ги чува. Обикновено си говорим с телевизора, но той не ни отговаря. При 30 години съм си го представил, гледал съм едни филми, само в научно-фантастичните филми може да звучат подобни неща. Да, много бързо се развива технологията, наистина. Тази технология е паневропейска инициатива, но по стечение на обстоятелствата много бързо беше възприета почти в цял свят. Най-напред са Австралия, Западна Европа и други държави има. Белите държави. Богатите държави, да, богатите държави. Има една голяма празнина в Източна Европа и ние решихме, че можем да опитаме да я запълним. Акцентът е върху това, че зрителят има право да бъде чут. Той има право да изрази своето негодование или мнение за това, което вижда. Телевизор не е просто един приемник, и той е излъчвател на някакъв сигнал към зрителя и зрителя може да излъчва сигнали към телевизора. Зрителя може да изкаже или ако нещо много му харесва, може да изкаже своето мнение и това мнение да бъде чуто от водещите директно на живо. Както водиш, хоп! Някой рапър ти праща директно съобщение. Не да ти пише, не да ти иска телефона, директно ти праща. Не, няма да ти иска телефона. Директно докато водя в... Да, докато водиш в ефир. Може ли това да стане? Да, може. Ето там на таблета ще виждате. Тя не знам дали иска, между другото. Ако иска. Най-хубавото на интернет е, че всичко ако искаш. Няма нищо задължително. Да направим сега една демонстрация тук. То не е на суха, ми се е направо на живо. Да, на живо. Най-важното е, че трябва да имате смарт телевизор. Да, задължително смарт телевизор или смарт сет-топ бокс. То вече така или иначе смарт телевизори почти всички хора вече имат. Дори хората, които не могат да си ги позволят, си взимат кредит, за да си купят смарт телевизор. То не се продава друго просто. Да. Това е, нямаме избор. Да. Всъщност имаме голям избор. Хубавото на смарт телевизора е, че всички тези опции и допълнителни неща могат от потребителя да бъдат изключени или включени. Тоест, тази система дава възможност интерактивност да има между зрителите и телевизионното предаване, само ако зрителите искат. Това не е, Йок Марули, край, ще участвате. Не може. Така, виждаме се ние тук кадри от телевизията, но... Значи има две възможности за изказване на вота на зрителя. Едната възможност е чисто харесвам, не харесвам, става с зеления и жълтия бутон. Да, като Фейсбук. С този зелен и жълти бутон, който има на всяко дистанционно управление по принцип на всеки телевизор. Нали така? И какво, ако ни харесва дадена програма... Ако не ни харесва това, което виждаме в момента, значи това е линейно гласуване. То казва какво гледам в момента и това не ми харесва. Фраз жълтия бутон. Натискам жълтия бутон. Да, и вече не харесвам. Ако пък много ми харесва, фраз зеления бутон и се качва вота. Добре, ако примерно тотално ни харесва червеното, дава ли червен картон или не? Не, няма червен картон. Ако тотално не ви харесва, обикновено сменете канала. Принципно да. Така, има един друг вод, който също можете вие да правите на живо тук. Пак от таблета по същия начин. Когато натиснете там стартира и вота, на зрителите им се появява една анкетка. И те с дистанционното... Това много психарско звучи. Значи, примерно, ние от тук от таблета просто трябва да имаме някакъв нужен интерфейс. Нещо. Да, нещо. Той върви с това. Той върви с това. И, например, ето ние сме направили една съвсем скромна анкета. Какво харесвате най-много в 359 TV? Цялата програма, Hip-Hop Awards, Бодра смяна. И зрителя си цъка с дистанционното, избира си с ОК, като натисне. Да, и с ОК, като натисне. Примерно. И вие виждате гласа. Да.
Директно при вас. Тук сте ни написали бодра смяна, ще ви дадем дислайк, защото сме първа смяна, но това е друга тема. Аз нарочно го написах. Добре, добре звучи. Виждате, че ви слушам. Аз съм от тия, които слушат, не съм като едни други водещи, дето не слушат. Аз го видях, просто ми беше неудобно да направя забележка на човека. Аз не ти правя забележка на тебе, гузен негонен бях. Аз го казвам за други хора. Обикновено стреляш директно към мен. Всъщност аз съм голям за всеки, имаше доста по-перливи въпроси, но... Така. Добре, разбрахме как можем да гласуваме за дадена. Това е една част. Значи, това е интерактивната част за участието на зрителите. Има една друга част, която се стартира по стандарт с червения бутон. Когато го натиснете, вие влизате в едно приложение, в което може да ползвате най-различни неща, като телевизия, която се излучва по интернет, радио, интернет радио, което вие нямате в своя град. Добре, сега, примерно, както ние не се разпространява от някой кабелен оператор, могат ли хората да ни гледат без да ни има на кабел този? Могат, от тук могат да ви гледат, ако няма вашата програма в кабелния оператор. Пускаме си нашето предаване с Наско и си се гледаме. Имате и видеоканали, в които може да поставите плейлисти от ваши стари предавания, които зрителите искат да си гледат. Ето, например, това. С жълтото бутонче си го опъваме. Примерно правим си без на най-добри предавания и си нагласяме цяла плейлист. Да, вие като ги редите, те автоматично се появяват, зрителите си ги гледат. Могат да превъртат, могат да избират от различните клипове, които сте качили. И по този начин всъщност имате едно паралелно захранване с допълнителен контент. Всъщност имаме вълшебна пръчка в формата на дистанционно. Ама той и зрителя има вълшебна пръчка. Нали? Добре, а това не е ли всъщност удар по кабелните телевизии? Аз не мога да... Не. Защото реално... Значи кабелните телевизии разработват свои софтуери, но те са базирани на техните сет-топ боксове. Докато тук говорим за телевизори, които не ползват сет-топ бокс. Има хора, които не искат да имат сет-топ бокс и използват кам модул. Така или иначе. И това са смарт телевизори вече само. Тоест това допълва услугите на кабелните телевизии, не ги конкурира. Да. Значи, примерно, те ако нямат място само за 200 телевизии, могат да се пуснат 300 по този начин. Тук можем да сложим неограничен брой, защото зрителя може да гледа по едно време само една телевизия. Няма нужда от голям канал или нещо друго. И все пак, за да ползва тази хибрида, той трябва да има интернет, да е към някой кабелен оператор или може да и не е на кабел, на никаква кабелна телевизия? Значи може и да е на кабелна, може да е на ефирна, може и да е на сателитна. Примерно на Viva.com или на... А ако е на ефирна, примерно, как се случват нещата? По същия начин, както го виждате. Просто телевизорът трябва да е включен в интернет. И естествено ефирният оператор да е пуснал сигнал. Добре, сега някой човек, като си от тях и ни гледа, може да го направи с ефирна телевизия или той просто трябва да... Не сме го пуснали на ефирната. Трябва вие да се договорите с ефирната, ако тя ви излъчва. А тя не ви излъчва. Да. Нали? Да. Сега тук има, например, възможност да си четете новини, докато си гледате сутрешния блок. На практика са неограничени възможностите. Има филми по поръчка най-различни, документални, образователни. Това нещо ще расте. Направо става един голям компютър с огромно съдържание вътре, който няма нужда от хард в случая. Някакъв тежък. Доста футуристично ми звучи всичко, не знам ти какво ще кажеш. Това е основният мозък в цялата работа. На него дължиме и добрия външен вид, и работата добрата на софтуера и всичко останало. Тоест, без него проекта... Какви са идеите за по-нататък за проекта и какви цели стоят конкретно така пред вас, за да могат хората да ползват? Да разкажем маничко какви са били идеите до момента. Да. Тази технология, макар и интересна, не е нещо свръхново. Вероятно много потребители вече са виждали подобни приложения, които показват филми, музика и така нататък. Новото тук е обаче, че няма нужда да правят нищо, за да ги получат. Достатъчно е техният кабелен оператор да е пуснал сигнализация за тази услуга, което се надяваме всички оператори да направят. Няма и да ги чарджват, няма да си плащат за това. Това е по-скоро в ръцете на оператора, но имайки предвид стандарта, начина по който е измислен стандарт, философията за този стандарт е да бъде безплатно за зрителя, освен ако той не потребява някакво много специално съдържание, за което трябва да плати вече специфична такса. Да, примерно някакви спортни програми или тежки хард филми за възраст. Точно така. Но иначе съдържанието, което така или иначе е било излъчено в ефир и просто си го гледате на запис утре, няма това е общоприето да бъде безплатно.
Да. Нали, по-скоро е в ръцете на телевизията и на кабелния оператор да го предоставят на зрителите. И всъщност това, което ние сме направили, е имплементация на един нов стандарт, който има за цел да хармонизира работата с подобен вид съдържание. Досегашните опити на различните производители, на техника, различните софтуерни компании са били малко на парче. И едва тук в последните няколко години европейска организация стандартизира в това как би трябвало да се прави и за радост всички производители на телевизори започнаха да произвеждат устройства, поддържащи този стандарт, което позволява всъщност наличието на такава система в България много бързо да стигне до огромна група хора, защото те вече са си купили телевизори, които го поддържат без дори да го знаят. В момента ми строи изключително революционно. Сигурно след 10 години всички ще се ползват от тази услуга. По-скоро си мислим, че ще бъде. Но след 10 години ще се смея на това, което в момента се е случило тук. Да, ще бъде даденост. Това ще бъде даденост. Това имам предвид. Ками, ти си като гръмната. Да, аз съм без думи просто. Ще може да... Всичко ще може да правим. Си пускаме анкетки към гостите, въпроси, дали наистина са ти толкова идиотско сини очите или примерно. Не, Павка. Някакви такива неща. Да, мама ме родила с лещи. Да, примерно и такива неща. Ние така си говорим тук. Ами добре, да кажем нещо за финал. Какво е най-важното да запомнят зрителите наистина от нашия разговор? Да обобщим за финал. Търсете при вашия кабелен оператор. Търсете при вашия кабелен оператор. Благодарим на Георги Маврев и Бойко Бочев. Те ни осветлиха така за хибрида. Една система, как да се изразя, която така много бързо ще навлезе и ще завземе и вашите телевизори. Повредата не е вашия телевизор, няма да има повреди по никакъв начин. Виждате какъв широк спектър от неща и възможности ви предоставя тя. И така, мисля, че това ще е в полза на всички, на зрителите, на самите телевизии, че и на кабелните оператори. Това е хубавото, може би. Благодарим ви за това гостуване. Ние продължаваме напред. Беше малко интересно тук да сме от другата страна. От другата страна. На мен ми беше интересно като цяло да разбера за нещо подобно изобщо. Не съм предполагал, че нещо такова може да има. Аз мислех, че някакво устройство, което се слага в дистанционното, някакви неща, какви ли не, но... Погрижили са се, вече си е вътре в телевизора. Добре. Благодарим ви още веднъж. И ние благодарим. Отиваме нататък.